Здравейте, приятели! Датата е 6 юли 2025 година и очевидно не съм в Бирмингам, на село съм и ще участвам в LZ Полевия ден. Реших да се включа само в неделя, вчера в събота да гледам живия поток или почти живия поток от концерта на Black Sabbath в Бирмингам. Не можах да се здобия с билети за посещение на живо, така че каквото такова. А сега е време за контест по най-лесния за мен начин, понеже се ми остава време да си организирам, да направя някакво по-сериозно излизане. Най-лесно ми е да се изнеса тук на село, в цивилизацията почти, и да работя от тук. Познатата вече антена, която показа доста добри резултати през последните няколко контеста, в които я ползвам. Сега въпросът е да я нивелирам правилно, или поне да е хоризонтално на земята, колкото се може. Хубаво е, че няма вятър и ще мога да разгъна тая телескопична мачта до край. Без разпънки. Дали е хоризонтална? Почти. Може би малко. Ей така. Кабела ще натежи от тази страна и малко ще я повдигне. Така. Ползвам RG213 с многожично централно жило, защото е по-мекичък и просто по-лесно се работи с него. Така, кабела трябва да бъде разгънат по правилния начин, за да не остане като пружина. Така. Понякога отнема повече време тая процедура, колкото и просто да изглежда. Тревичката е още мокра от тросата. Така. Така, останалото от кабела ще го правя в движение. Така. Антената, съм споменавал в предни клипове, е правена по схема на Delta Kilo 7 Zulu Bravo. Човек е направил един сайт с каталог с антени, които той е проектирал. Сайтчето е доста примитивно и доста старичко, но информацията вътре си е все актуална. Така ще ползвам тук велкро лепенки да привържа кабела, да не се подмята. Така, първата секция разгъвам.
И тук ще вържа пак. Така. Добре. Сега мога да пристъпя към прикрепянето на мачтата към този коло от осмалъка. Някак си нещо не ми се получи разгъването на кабела правилно. И ще го правя движение. Така. Ползвам само велкро лепенки. Защото е най-лесно. Бързо се слагат, бързо се махат. Тук ще ми трябва една временно, колкото да не падне мачтата, да не се килне на някъде. И също време да не е много стегнато, за да мога да разгъвам елементите нагоре. Има едно карабинерче, за него ще я закрепя. Ето така. Долу в основата не я закрепям, защото тя се забива в земята, влиза на около 10 см дълбочина, което е за контра много добре. Втора секция готова. Трета нещо. Тръгна. Добре, вече имаме 3 секции разгънати. Може би ще ми трябва още една велкро лепенка. Ако имам такава, разбира се. Ако нямам, също ще ми трябва, но ще трябва да закрепя положението с нещо друго. Така, добре. Тази секция заключа. Остават още на 2-3. Оп. Добре. Започва да става тежичко. Да, съседските кучета май видяха антената. Ужасни са. Това са от тези малките безполезни с размер на котенца кучета, които само вдигат шум и за нищо не стават. Така. Ами сега. Хайде. Закопча. Добре, супер. Последната секция винаги е най-трудна. Просто защото рамото е много голямо. Всичко, което е на височина 12 метра, натиска доста. Добре, сега трябва да я закрепя тук горе. Закрепим я не прекалено стегнато, за да мога все пак да я въртя. А я въртя, за жалост, на ръка. Така, добре. И втората лепенка.
Готово. Тази мастичка мога да я дръпна. И може би е добра идея да си сложа някаква летвичка, къде е север. И къде е запад. Защото това ще са основни посоки, с които ще работя. Orux Maps. Я да видим къде е компаса. Кой беше? Ето това ли беше компаса? Не. Ето го. Така. Ето така слагаме на тревичката. Нещо. Така. Ето. Натам е север. Това ми е 0 градуса. Ако разбира се е верен този компас, не? Хоп. Може би малко така. И запад. Запад ще бъде ето тук. Сложа. Ето го. Хоп. Уест. Горе-долу 90 градуса изглежда, че има между двете летвички, което е близо до истината. Така. Това са 270 градуса азимут. Това е 0 градуса азимут. Ориентациите на антената са в градуси спрямо чистия север. И сега да се подготвя оборудването. Касивемера. Пач кабел за връзка между радиото и измервателния прибор. Лаят кучета, гърмят резачки. Сега ако гръмне и чалга някъде, не знам какво ще стане. Ще стане просто нирвана. Радиото смятам, че в този ъгъл ще му е добре. Предния панел. Микрофон. Така. Може би радиото ще ми е по-удобно да е от лявата страна, за да мога да пиша с дясната. Да водя лъгане предвид. Че има кой знае какво записане. Това кабел отива. Уреда е с възможност за мерене на къси вълни и на ултракъси вълни. Така че е важно да свържа УКВ кабела на правилните букси. Така, хоп. Тук винаги се бъркам коя беше УКВ буксата. Външната или вътрешната. Ще започна с външната. Може би е добра идея да си сложа някакво етикетче. Някога. Кабел от антената. Значи пълно е с комари. Ще ме изядат. Напръсках се с филени щуротии и тия комари все пак са длъжни да проверят. Те сигурно се виждат на камерата. Добре, това уредно слагам тук. Не, много напрежение има от кабела. Добре, няма да е там. Тук ще. Така, микрофон, така.
компютър. Дневникът ще бъде онлайнски, както напоследък правя. Мишчица. Тая раница изчезва от тук. И нещо, което смятам този път да направя по различен начин е захранването на радиостанцията. Ще използвам този пакет батерии. Ползвал съм го и преди, но не съм успявал да изразходя батериите. Батериите са заредени до край. Това са 4 групи паралелно по 3 клетки серийно. Батерия 18650 с капацитет 3500 Ах всяка. Така, сега тук ми трябваше някаква такава букса. И захранващия кабел на радиостанцията, който къде ли е? Може би тук. Да. Подготвен съм все пак с захранване за мрежата 220, ако този пакет батерии вземе, че се изразходи и все още има контест. Не ми се вярва, но все пак длъжен съм да съм готов. Така, тук ще го сложа. Можеше да взема някакъв амперметър, волтметър от уния уреди тип електромери да следя състоянието на батерията, но така или иначе ще го разбера. Това по изходящата мощност на ватметъра. Този телефон няма да ми трябва, затова ще го сложа тук. Хоп. Така. Софтуерът, с който ще водя лога, е същият. VUSC Victor United Sierra Charlie. Едно софтуерче за Windows, което е доста разхвърленко. Тук създава една камера прозорчета по екрана и става малко хаос. Пускам радиото и да видим какво ще стане. Какво мерим тук? Мерим мощност, мерим 200 вата, 144, 300 нещо. Вижда ли се частотата? По-скоро не, но все пак. Така. Няма никаква активност за момента. Може би е рано, то е 9:30. Хората, които са тръгнали да излизат днес за участие, вероятно още разгъват лагера си. Очаквам пика на моделния компас да след 11. Все пак е добре да погледна на къде ми е насочена антената. Започвам обичайно с северо-западна посока. Намирам се в, кажи речи, средата на България. На юг са ми Родопите и напълно засенчват всичко. На запад също Родопите и Рила. И най-открито ми е, може би, на север, за това, което успее да прескочи Стара планина, и на северозапад, за това, което успее да се промъкне между Стара планина и Рила. В онзи край. На изток е отворено, но пък връзките на изток са почти никакви. Няколко контакта от България обикновено събирам и нищо повече. Нищо извън граница. Със сигурност антената му е завъртяна на някъде другаде. Лима Зулу 4. Мощност максимална. Може би да се паркирам някъде и да започна да викам CQ,
CQ, CQ, CQ. This is Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo contest. Обикновено избирам честоти, които не са кратни на 5 или на 10. Сега в момента викам на 144, 309. За да може да съм някъде между стандартните, които повечето хора избират. Повечето хора избират нещо кръгло, някаква закръглена честота. 300, 310, 315, някакви такива. Също и херците е добре да са някъде някакво никакво число, за да може да не се настъпим с някой. Вероятно има станции, които работят на същата честота, аз не ги чувам, но между нас може да има някой, който да чува и двете едновременно и да не може да се избере никоя. Така, продължаваме. CQ contest, CQ contest, CQ contest. This is a Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo contest. Стрелката не отлепя за касовето, което е отлично, значи, че имам прилично съгласуване. И всичко, което излъчва радиото, излиза през антената. Освен това, което се остава в кабела, разбира се. Добре, ще си пробвам записвачката. Имах някъде записано това. Малко жалко, че не го чувам. Не се чувам какво излъчва радиото. Дали е на настройка или просто си е така, не съм сигурен. Веднъж търсих такава настройка, не можах да намеря, може би толкова са ми силите. Или просто радиото си е такова. Радиото излъчва с мощност около... Колко е това? 40 вата. То може 50 вата. Максимум 50 вата на FM за VHF обхвата, но имаше някакво софтуерно ограничение или беше нещо, имаше в тези радия ICOM 7100. Даже мисля, че съм срещал такива хакове, нещо се променяше вътре хардуерно, за да може да използва пълния капацитет на стъпалото. Допреди това, въпреки че пише, че е 50 вата, не излъчва с 50 вата. Или с някаква по-ниска мощност. Оставям го да вика автоматично. Ако някой ми отговори, просто ще натисна PTT-то и робота ще спре. Цикъл ще се прекъсне и ще мога да направя връзката. Така, не знам какво се вижда на камерата. Така, ако приближа малко, дали ще се вижда по-добре. Докато се появи някой, ще използвам времето да споделя за този софтуер. Лога представлява тази табличка, в която е часът на връзката в универсално време, обхвата 2 метра. В тази колонка ще попълвам позивните на кореспондентите, с които съм направил връзка, поредния номер, който аз трябва да им дам, 59001 за първа връзка, оценката и поредния номер, който съм получил, локатора, който съм получил от кореспондента. Тук в тази колонка софтуерът ще изчисли автоматично точките от разстоянието между моя локатор, ето който го пише тук KN22HF, и локатора на кореспондента. На VHF точките са една точка на километър. Тая колонка ще изчисли и какъв е азимут ъгъла спрямо мен. Това става ясно, като сравни двата локатора. Софтуер има моя локатор, като въведе локатора на кореспондента, азимута веднага ще стане ясно какъв е. Тук е важно да се записва и каква е модулацията, на която се работи. В момента работим на SSB. От време на време ще превключвам на FM, да видя има ли някой. Даже защо да не ползвам момента сега да направим едно превключване на FM. Само да приключи това повикване. Оп. Ще го спра. Така, включваме AB.
Ще затворя скуелче. Викам всички за контеста. Тук LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo, викам всички за контеста. Има ли някой на директна? Директни повиквания на 145-450. Това е стандартната честота за директни повиквания, на която би трябвало да слушат всички, които очакват директно повикване. След това разговора вече може да бъде продължен на някоя друга честота. 475, 500, 525 и така нататък. Но 450 остава просто само за повикването. Викам всички. Тук LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo, викам всички за контеста. Има ли някой на директна честота? Изглежда, че няма. Може би съм подранил. Той е мерак. Макар че си легнах около 2 часа след концерта на Ози Black Sabbath, който се надявам скоро да излезе на запис от някъде да си го дръпна. Много страхотни групи си бяха събрали на едно място. Това е такъв концерт, какъвто не знам кога ще се случи отново. Това е просто епично събитие. Металика, Пантера, Slayer, Tool и купища гост-музиканти. Много хубави комбинации беше направил Том Морело с гости от различни групи. Но това, ако ви интересува хубава музика, разбира се. Така, продължавам с EQ-то. Къде ми беше записа? Така, някъде имаше Voice. Да, е тук Voice и пускам. Завъртях антената на североизток с надеждата да хвана някой, който е с часова зона 1 час пред нас. Що се изключва така това радио? Мислих си, че ми го прави захранването този номер, но сега съм с батерия. Може би радиото. Ще се мръдна някъде в страни от тях и ще викам CQ. Че имаше много хора там. Пак дано някой врътне вие фото и ме намери. Лима Зулу 5 Алфа Еко. Лима Зулу 6 Голф. LZ6 Golf. Живо, здраво, добро утро. Точно отварям тук нещата. Първа връзка. LZ6 Golf, LZ5 Alpha Echo. За тебе 59001 от KN22, хотел Foxtrot. KN22, хотел Foxtrot. Как прие? Разбрал за теб 116, 116, кило Новембър 23 Лима Алфа, кило Норвей 23 Лима Алфа. Прието на 100%, доста сте напред. Браво, супер! Успех пожелавам! Чао, 7-3 от мен! Чао! Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. LZ6 Golf не е много далеч, се оказа. 93 км. Почти право на север. Може би са някъде на някой връх по Стара планина. Шипка, Бузлуджа, някъде в този край. LZ4 Japan Delta, добро утро, за тебе 59002, втора връзка от Кило Новембър 22, хотел Foxtrot. KN22, хотел Foxtrot. Как прие? Разбрала на 100% гърмиш тук. За тебе
23-та връзка 59023 от КН 22 Папа Юнайтед. Разбрано, прието на 100%. Успех пожелавам. Драго ми беше 7-3 от мен. 7-3 на мене. Всичко най-добро и успех. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко, викам всички за контеста. LZ7 Браво. LZ7 Браво ли беше? Роджер. Добро утро. За тебе 59003. Трета връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Приех ясно, ще ми отнесеш антената гърмиш. За 59027, 27 връзка от Кило Новембър 22 Хотел Браво. Аз те фащам с задното на антената. Супер, браво. Как е там горе? На палатки ли сте? Горе-долу да може да се каже. Кой по палатки, кой по колите, иначе настроението е високо, работим си, слушаме и така. Контеста си тече. Супер, драго ми беше, успех пожелавам и до скоро. 7-3 от мен. 7-3 подобно успехи на Виктор. Така. Те са точно на 180 градуса от моята антена, право на юг. Това мисля, че беше Брестовица. КН22 Хотел Браво. LZ4 Uniform X-Ray. Добро утро, драго ми е да те чуем, Елена, как си? За тебе 59004. 59004, четвърта връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Отлично разбрано, добро утро, благодаря, добре съм, радвам се да чуя тук, че предния път май тук пропусна контеста. Пиши за тебе 59010, 010, 10-та връзка от КН23 Танго Браво, КН23 Тодор Борис Роджер. Прието на 100%. Благодаря за връзката. Драго ми беше, до скоро. 7-3 от мен. 7-3 на горните банди работиш ли? Не, само на този банд. Добре, айде 7-3 успех, чао. Чао, чао. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко, викам всички за контеста. Един момент тук. Лида Зилото Алфа Олска question mark. Give me a call. London Zebra 2 Alpha Oscar Victor. Yeah, Alpha Oscar Victor. 7 centimeters. The operator is 7 centimeters. Roger. Yeah, 432-230. What is exact QQC? Bravo, bravo, bravo. It's Kilo November 23 Oscar Hotel. Kilo November 23 Oscar Hotel. Let me know the town and the village. Какво стана? Каква е тази навалица на моята честота? Откъде се взеха ти всички хора? Може би не сме се чували, ако се излъчили в други посоки. LZ5 Алфа Еко съм, LZ2 Танго, LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко. Така, добър ден, за тебе 59 129 129 Кило Новембър 12 Фокс Радио. Кило Новембър 1-2 Флорида Радио. Разбрано, прието на 100%. За тебе 59005. Пета връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Само им потвърди LZ2 Танго ли си? Да, LZ2 Танго. Приех 005 КН22 Хотел Фокс, така ли?
Точно така, благодаря за връзката. Чао, 7-3 от мен. Имаш ли 70 см? Не, само тук работя. Добре, а кой беше с Браво? 7 Браво бяха тук, ама те са обърни на юг, в Родопите са. Розер, добре, успех. Успех, чао, чао. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo, вика си LZ9 X-Ray. LZ9 X-Ray. Добро утро. За тебе 59006, 6-та връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Благодаря, добро утро, за тебе 59120 и за Николай 22 X-Ray Sierra. Разбрано на 100%. Благодаря за връзката. Чао, 7-3. Успех пожелавам. Той комар на радиото ми кацна. Какво правиш тук, бе, гадна? Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. Викам всички за контеста. CQ contest, CQ contest, CQ contest. This is a Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo contest. LZ5, Italy Yankee, LZ5, Italy Yankee. LZ5, Italy Yankee. Привет, чуваш се страхотно. За тебе 59007. Седма връзка от КН22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Да, здравей, приятно на 100%, точно се чуваш добре. 5969 връзка, 069. КН22 радио, КН22 радио. Прието на 100%. Благодаря за връзката. Чао и успех пожелавам. Чао и на тебе успех. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. Викам всички за контеста. Alpha Echo, LZ1 Yankee Echo съм на ЧМ. Може ли да направим някаква връзка? О, Наско, здрасти и привет. Да обърна ли на FM? Давай направо. Може да направим или да ходим горе. Айде на 145-450 обръщам на FM. Добре, я да направим една връзка на ЧМ. Викам всички за контеста. Тук е LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. Викам всички за контеста на директна честота. Има ли някой тук? LZ1 Yankee Echo, LZ1 Yankee Echo. Привет, чуваш се страхотно. Как си, Наско? Радвам се да чуя. А за тебе 59008. Осма връзка от КН22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Добре, за тебе също 008 Кило Новембър 22 Queen Oscar. Кило Новембър 22 Queen Oscar. Прието на 100%. Ти само на FM ли ще играеш днес? Да. Благодаря много, че се отзова. Другите викат, де. Аз гледам да прехвърлям поне веднъж на час на FM да повикам, ако има някой да се хване. Рядко се намира, ама трябва да си пробва. Викаме тук, ама. Добре, благодаря много, успивай да ги трепиш. Всичко хубаво, Наско, драго ми беше. Чао. Има ли още някой тук за контеста? Аз съм LZ5 Alpha Echo. Добре, това беше с FM, сякаш. След половин-един час пак ще опитам. Връщам се на SSB. CQ contest. This is a Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo contest. Да си пусна викачката. London Zebra 2 Alpha Oscar Victor. QRZ, please. London Zebra 2 Alpha Oscar Victor. Lima Zulu 2 Alpha Oscar Victor. Good morning. This is a Lima Zulu 5 Alpha Echo for you 59009. 59009 from Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Kilo Nancy 22 Hotel Foxtrot. QSL?
you're 59009 in Kilo November 23 Oscar Hotel. Kilo November 23 Oscar Hotel, Roger. Roger. Just confirm your call, please. Lima Zulu 2 Alpha Oscar Victor. Is that correct? That is correct. Thank you very much. Good luck. 73. 73 is good luck. Някакъв чужденец с български инициал. Има ли още някой тук? CQ. This is Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo Contest. Ти само на 200 метра ли работиш? Да, само тук. Антената е двубандова, обаче реших да работя само на 2 метра. Последните пъти, когато работих на 70 см, сякаш тия 30 вата, което е максимум на това радио, а то вероятно излъчва с половината на SSB, не стигат, за да направя читава връзка. Има 15 метра кабел до самата антена. И затова просто реших да остана само на 2 метра. Все пак доста контакти направих при антена обърната на северо-исток. След малко ще я завъртя на север-северозапад и там очаквам повечко. Обикновено там е голямата концентрация. LZ1 Kilo Zulu. Добро утро. За тебе 59010, 10-та връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Разбрано, прието на 100%. Благодаря за връзката. Успех пожелавам. 7-3 от мен. LZ2, браво. Тук ли си още LZ5 Alpha Echo? Да, на приемане. Добро утро, за тебе 59011. 11-та връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? QSL, 11-та връзка, 22 Хотел Фокстрот, 59007. Кило Нанси 21 Браво X3. 21 Браво X3, QSL. Разбрано на 100%. Благодаря за връзката. 7-3 Иво. Чао. Успех пожелавам. Кой е тук? Тук е LZ5 Alpha Echo. Работим сме LZ2, само го съм. Добре, а колегата? Браво. Работили сме се. Добре. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo за контеста. Викам всички. Започват да се събуждат хората и да излизат по връхчетата и полянките. Кой беше пак? Дай пак инициала. LZ5 Zulu Oscar. LZ5 Zulu Oscar. Тук е LZ5 Alpha Echo. Здравей! Добро утро, за тебе 59012. 01212 връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. КН22 Хотел Фокстрот. Как прие? Нещо се загуби. Къде си да завъртя антената към теб, че май изчезна?
Не мога да разбера сигнал ли се губи или колегата си изпусна химикала. Да, приели репорта ми. LZ5 Zulu Оскар, LZ5 Алфа Еко. Успя ли да приемеш рапорта ми? Имаме ли връзка? Може би има някакъв проблем там и не става връзката. Ще се обади пак, ако всичко е наред. Ами нямаме връзка. Аз нищо не приех от теб. Добре, 024 кило Новембър 1-2 Юниформ Мексико. Би ли повторил локатора само? Локатора е кило Новембър единица двойка Юниформ Мексико. Юнайтед Мексико. Разбрано, 24-та връзка от КН-12 Юниформ Мексико. Ти приели моя рапорт? Да, на 100%, 12-та връзка от 22 хотел Фокстрот. Супер, да, имаме връзка, всичко е наред. Благодаря за обаждането. 7-3, успех пожелавам. Благодаря много, 7-3. Добре, стана работата. Може би е въртял антената. Продължаваме с Сикито. LZ1 Сиера Голф Сиера, Спасе, здрасти, в контеста ли си? Ето се компусвам радиата. Не обикалям по това. Ти си ми първа връзка. Ще се пусна 1, 2, 3, 5. Една, 2, 3, 5 връзки, колкото толкова. Ти си ми първа връзка 5-9 от КН-22 Чарли Еко. КН-22 Чарли Еко, добре, приех на 100%. За тебе 5-9 013, 13-та връзка от КН-22 Хотел Фокстрот. КН-22 Хотел Фокстрот. Как прие? КН-22 Хотел Фокстрот, 13-та връзка. Добре, дошло. Успех ти пожелавам, 7-3. Драго ми е да те чуя, Спасе. Успех ти пожелавам и да направиш повечко. Айде, 7-3 от мен. Благодаря. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко. Викам всички за контеста. Negative 033 33 33 063, Roger. Negative 33 33 33 Kilo Nancy 22. Honolulu Baker Hotel Bravo Hotel Bravo, thank you. You are the contest. Yankee Tango 4 Delta X-ray. Yankee Tango 4 Delta X-ray, this is Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Echo, Roger. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo 59 221 221 and Juliet Nancy 94 Sierra Echo, Roger. Please repeat the locator again. Juliet Nancy. Juliet November 94 Sierra Echo, Roger. Juliet November 94 Sierra Echo. Roger? Roger. Thank you. For you, 59014. 59014.
4 from Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Yo, Roger. Yankee Tango 4 Delta X-Ray. Have you got my report? Как направи връзка то без да му дам репорта? Yankee Tango 4 Delta X-Ray. This is Lima Zulu 5 Alpha Echo. Have you got my report? Julia 29 for Sierra Echo. Dubai November 9 for Sierra Echo. Roger. Give me contact number Lima Zulu 1, Kilo Zulu. Give me contact number and locator please again. Сигурно ги е записал, знам ли? Lima Zebra 1, Kilo Zulu is number 015015 and the locator Kilo Nancy 22 Quebec Oscar. LZ1 Mike Golf Kilo, така ли беше? LZ1 Mike Golf Kilo. LZ1 Mike Zulu Kilo, добре, прието. Привет, за тебе 59015, 15-та връзка от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. Как прие? Благодаря ти за връзка 15 от Кило Новембър 22 Хотел Фокстрот. За тебе 59 връзка 016. Връзка 016 от Кило Наси 12 Новембър Уиски. Кило Наси 12 Новембър Уиски. Как се разбра? Прието на 100%. Благодаря за обаждането. Чао и успех пожелавам. Благодаря. Работиш ли на детиметър? Не, само тук. Родер, благодаря за спешконтент. 7-3, чао. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. Установих, че с такава батерия не мога да поддържам камерата жива. Уж зарежда, ама не зарежда, нищо не зарежда. И пропуснах няколко връзки да ги запиша. Както и да е. Камерата е включена в зарядното вече. Да видим колко ще изкара. Тук е LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. Кой беше? На CQ не се отговаря с QRZ. Още повече да изчезнеш след това. Както и да е. Има ли някой тук? Аз съм LZ5 Alpha Echo. LZ5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Не разбрах. Той ми праща скет, човека, ама не мога да го чуя. Ама и ти си сигурно поне 2 кГц настрани, едва се разбираш.
Alfa Echo, LZ2 Alfa Bravo. LZ2 Алфа Браво, привет, добър ден. За тебе 59018, 18-та връзка от Кило Новембър 22, хотел Фокстрот, КН22 хотел Фокстрот. Как прие? Двойка Елена Живко, КН32 Еко Виктор. КН32 Еко Виктор, добре. А номерче? Номера 9595. Окей, прието на 100%. Мерси за връзката. Чао 73. Питам, имаш ли 430 МГц да ходим там на горния бант? Да не би да ти изпуска микрофона. Отдеве не чух номера. Сега не чух, ако си попитал първи път това за 70 МГц. Не, нямам. Само на 2 метра работя. Разбрах. Благодаря. Хубав ден ти желая. Приятен ден и на теб. 7-3. Чао. Има ли още някой тук? Аз съм LZ5 Алфа Еко. LZ5 Алфа Еко. Викам всички за контеста. Лима Зулусу, Фокстрот, Новембър. LZ2 Фокстрот Новембър. Привет, добър ден. За тебе 59019, 19-та връзка от Кило Новембър 22, хотел Фокстрот, КН22 хотел Фокстрот. Как прие? Право 19-та връзка, КН22, хотел Фокстрот. За тебе е 31-та връзка, 59031 от Кило Новембър 33 Алфа Танго. Кило Новембър 33 Алфа Танго. Прието на 100%. Мерси за връзката. Чао 7-3 от мен. Всичко хубаво сте. 200 км. Продължаваме с EQ-то. Сега съм завъртял антената на изток-северо-исток. Да видим, ако някой има излязал по-късно днес, да го оберем и него. 19 връзки, от които една сръбска. Може би съм обрал всички в страната. А един македонец иска да пробваме. Да се вържем. Как да стане? В Македония е трудно. Те вероятно съм обрал всички излезли в страната. И се чудя дали да не завъртя на север. Ако има някой друг румънец, те се чуват добре. Сега да видим той е македонец. Зулу 3, Италия Радио Майк. Да даде чистота. И ще се пробваме. 144-060. Как пък го измисли това? Антената е завъртяна към Македония. И сега? Той иска на Морс да си приказваме. Не мога Морс още. Не съм пораснал достатъчно за Морс. Щеше да е добре, но трябва да се напъна повече да го науча. Зулу 3, Индия, Радио Майк. Даже смея Даши и той Тодор си казва. Lima Zulu 5 Alpha Echo QRZ please. Zulu 3 again, please.
Zulu 3, let me rotate the antenna, let me rotate the antenna. Нека да завърти антената, идвам. Zulu 3, Италия Радио Майк, чуваме ли се? LZ5 Alpha Echo. Zulu 3-1, Ромео Мексико, Zulu 3-1, Ромео Мексико, здрасти, здраво! LZ5 Alpha Echo. За тебе 59020 59020 020 from Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Роджер? Разбрах 006 006 шеста връзка от Кило Новембър, повтори локатора, моля. Zulu 3-1 Радио Майк, Zulu 3-1 Радио Майк, тук е LZ5 Alpha Echo. Приех шеста връзка от Кило Новембър 01 Папа Алфа. Кило Новембър 01 Папа Алфа. Това ли е? Вярно ли е? Вярно, не вярво, записвам го. Роджер, записах. Всичко прието на 100%. Шеста връзка, нали? 7-3 Адаш, всичко хубаво, драго ми беше, доскоро. Направих връзка с Македония и то с Адаш. Гледай да видиш, единственият македонец в контеста. На колко? 308 км от тук. За пръв път правя македонска връзка. Бях в Македония цяла седмица. Един радиолюбител не можах да засека. От тук го направих. Янки Папа 2 DX, мекани за скет. Янки Папа 2 DX. Той е на азимут 320 градуса. В чата се виждат и локаторите на участниците и така мога да разбера на къде да си завъртя антената, ако искам да направя с някой връзка. Lima Zulu 5 Alpha Echo, Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo, Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo is okay? Yes, Roger.
Okay, okay. Okay, for you, 59262, kilowatt November, 05, India, Sierra, Roger? Locator again, please. Locator again. Okay, kilowatt November, 05, India, Sierra, 05, Italy, Santiago, Roger? Roger, Roger, Roger. For you, 59021. 59021, 21st. And locator is Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Kilowatt November 22 Hotel Foxtrot. Roger? The number is 028, Roger? 21, 21, 21. 021, Roger? Roger, Roger, Roger. Okay, thank you very much for your so good luck, brother. Thank you, good luck, bye. Ей, това ми е най-голямата връзка за днес. 504 км. Бре. Тая Янки Папа много добре се чува тук. Да им наоколо за други. Nine Alpha. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Lima Zulu 5 Alpha Echo. Juliet November 9-5 Echo Alpha, please repeat again. Roger, Roger, and the number is 182, 182, 182, right? 186, 186, okay. And for you, 59022, 59022, 22 from Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Roger? Kilowatt November 22 Hotel Foxtrot. Kilo Nancy 22 Hotel Foxtrot. Roger? The number is 59022, 59022, 022 from locator. The locator is Kilo November 22 Hotel Foxtrot. Locator is Kilo Nancy 22 Hotel Foxtrot. Roger? Thank you, bye bye. Хванах го този Харват, 623 км. Това е най-дългата връзка за днес. Едва. Което значи, че мога да се пробвам с други Харвати, щом натам има чуваемост. Нещо много спадна темпото на контеста и на връзките. Предполагам, хората са се напекли вече в тая жега. На слънце едва се трае. Добре, сякаш нещата са към края си. Направих колко? 4 часа работа от 9 часа сутринта до сега е
малко след 1. Значи, какво стана? Не успях да изтощя този пакет с батерии. Все още. Какво показва тук волтметърчето? 2 точки светят. Значи, почти наполовина съм ги изразходил. Което значи, че тук има сериозно количество енергия, която би стигнала за по-сериозно участие, портативен, ако излизам някъде в гората и нямам захранване. Което е много добре, така знам с какво разполагам. Лошото е, че не знам дали ще изтраят 6 часа или 10 часа. Тоест не съм им стигнал до предела на изтощение. Според ватметъра радиото придава със същата мощност, което е около 30 вата, откакто съм започнал. Не е паднала мощността, предавателната. Което също е добре. Успях да направя няколко сърби, хърватин, македонец и това ще е. Приключвам с 22 връзки. Не трябва да се пропускат контестите, ако ще е с 2 връзки да се участва. Така смятам аз поне. Сега следва най-тъжната част от всичко. Събирането на кабелите и багажа обратно в багажника на колата. Макар че няма да събера всичко, някои неща си ги оставям тук на село, защото не ми трябват в апартамента. Мачетата и антената си стоят тук. Даже може и кабела да оставя тук. Няма какво да го правя в Пловдив. Айде, последно повикване ще направя на директна, но извън контеста да видим. Има ли все пак някой?